приятели от VBOX 7 и всички, които гледате това клипче. Имам една новина за вас, относно всички влогари. Моята новина е нещо като предложение. Предлагам да направя сайт, в който всички влогари да се съберем и да си имаме категории. Всеки влогър нов, който иска да се включи, ще се запише първо. Ако го одобрим като негова кандидатура, ще бъде обявен в страницата, която ще направя за сайта. Там ще може да качва новите си клипове, да се абонират хората за него, да го намерят по-лесно, така да се съберем всички заедно. Нещо като влогърска мрежа, където да бъдем всички заедно, да си помагаме един друг. И ако ви хареса идеята, моля всички влогъри, напишете по едно коментарче под това клипче. Надявам се да ви хареса. Ще се захвана веднага, щом мога, от първия момент, който разбере, че наистина искате този сайт да бъде пуснат. Естествено, сайта ще бъде на мои грижи, но ще има значки, ще има групи, може би ще видим какво ще направим. Ако ви хареса естествено идеята, това от мен за сега. Довиждане.